Уважаеми господин представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми учители, преподаватели, дейци на културата, скъпи съграждани и гости на града ни, мили деца. Днес отбелязваме един от най-светлите български празници, празникът на солунските братя, нашите първоучители Кирил и Методий. Едва ли има българско сърце, където и да е по света, което да не носи знанието за Кирил и Методий и тяхното дело. Създателите на славянската азбука, на славянската писменост, добре се знаели, че за да прибъде тяхното дело, то трябва да бъде пренесено през времето. Затова и техните ученици Климент, Наум, Сава, Ангеларий, Гораст, Константин пренасят този ценен дар до всички краища на българските земи, до всички славянски държави. Този дар ще премине през тъмни векове, през векове на огън и меч, за да бъде подет отново от нашите будители Паисий, Софроний, Вазов, Ботев, Чинтулов, за да бъде предаден до днешните дни на днешните съвременни учители. На днешния ден традиционно отправяме благодарност към това, което правят нашите достойни учители, към призванието, трудното, но благородно призвание, на което са се посветили, към това да бъдат част от пътя на нашите деца, на нашите внуци, на младите хора, към знанието, към успеха, към това да са добри хора. На днешния ден искам да благодаря и на всички, които работят за съхраняването на културно-историческото ни наследство. Нашата българска култура, нашата история, която като с невидима нишка ни свързва където и да се намираме по света. Прави ни българи, прави ни народ. Живеем в динамични времена, времена на бързи промени. Затова и толкова по-голяма е отговорността на хората на духовността. Затова младите хора да имат ясен ориентир, да споделят нашите български и европейски ценности, защото те не са дадени, подложени са на голяма атака, на множество фалшиви новини, на език на омразата, на създаване на много разделителни линии в Европа. Аз искам да ви уверя, че като кмет на една от най-големите общини в България, Сливен, винаги ще защитавам българските и европейските ценности на мир, демокрация, на свобода на личността, уважение на човешкото достоинство, върховенство на закона. Ще подкрепям всяка инициатива, която се гради на знанието, науката, образованието, културата. За да пребъдем във времето, за да звучи винаги величествения химн на Стоян Михайловски. Върви, народе възродени, към светли бъднини върви. Пожелавам ви здраве и много вяра в утешния ден. Честит ден на българската просвета и култура и славянската писменост. Честит 24 май, Сливен!